Здравейте, уважаеми зрители! Вие отново сте с предаването Пътят на ТВ1. Аз съм Мария Дамянова. Днес заедно с вас ще се разходим по пътя на кукления театър. Поканила съм студенти четвърти курс надвис специално с кукли. Поводът е един фестивал и всичките му награди, които дойдоха в България. Казвам добре дошли на главен асистент доктор Михаела Тюлева. Здравейте! Здравейте! На София Трейман. Здравейте! Здравейте! На Ралица Петрова. Здравейте! И на Александър Йорданов. Здравейте! Много ми е приятно. Още в началото на нашето предаване искам да кажа, че съм голям фен на вашият клас. Благодаря! По стечение на едни роднински обстоятелства, аз наблюдавам вашата работа още от първи курс и искрено ви се възхищавам. Така, вашият клас, трябва да кажем, че се ръководи от професор Жени Пашова, което за вас е голям шанс, мисля да. Аз, нали? Да. Да. Добре. Колко дълъг е пътят към наградите? Наградите, които обрахте в Баня Лука. В Баня Лука. Физически пътят е дълъг 16 часа, така, сферата на шегата. Което обаче не бива да пропускаме, защото беше доста изтощително, но пък за сметка на това весело и запомнящо се. Иначе пътя за създаването на Кръговрат започна още в началото на втората учебна година. Кръговрат е спектакъл, който изиграхме в Баня Лука. Задачите за миниатюрите, които се съдържат в Кръговрат, започнаха още в началото на втората година. Като задачите бяха съсредоточени в това студентите да открият материал, който ги провокира, материя, елемент, ритъм, музика, телата си и да изградят едни разбираеми взаимоотношения посредством тези материи, материали или елементи. Разбира се, процесът е свързан с страшно много разговори, много анализи, много примери от живота, и от сцената, и от киното, и от книгите. Свързани с много опити от тяхна страна, къде е успешни, къде не е чак толкова, защото това е наистина една непозната за тях материя, непозната област, в която те пристъпиха с огромно желание и небивал ентусиазъм. Но така да човек трябва да натрупа и своя творчески път и своя така житейски опит. Та така, две години, може би година и половина след началото на нашите опити, все пак започна малко от малко да се обособява Кръговрат и да започнем вече по-сериозната си детайлна работа. Доволни ли сте от това, което сте направили? О, да. Не очаквахме, наистина никой от класа не очакваше да направим подобен спектакъл с импресии, визуален театър, работа по такъв начин с такива предмети. Защото ние започнахме във втори курс с едни много плахи опити, с много така камерни взаимоотношения, с такива по-частни теми. Но и постепенно започнахме да отваряме сетивата си, да, за по-мащабни проблеми, по-социални теми, което доведе до създаването на Кръговрат. Впечатлихте не само театралната общественост с наградите, които обрахте, буквално обрахте в Баня Лука. Кажете малко повече за този фестивал, от кога датира, какво представлява, какви театрални постановки се представят там, какъв е регламента му? Фестивал в Баня Лука е студентски театрален фестивал. Това, ако не се лъжа, беше третото му издание, в което взехме участие и ние. В този фестивал взимат участие младежки и студентски трупи и представят своите проекти, спектакли и перформанси. Има три основни награди. Първо, второ и трето място. Плюс, разбира се, специални награди на журито, на медиите и така на вътрешни организации.
Регламентът е, че трябва спектакъла все пак да бъде изигран от млади хора, да е трупа, която е на студентски начала или поне на младежки начала. Попълнихме документите, след като получихме специална покана от тях, от директора на фестивала, нашия приятел Александър Паякович. И така, бяхме одобрени за наша радост и започна първото международно участие на студентите. Бяхме в конкурсната програма заедно с колегите от Америка и от Южна Корея, като в спектакъла взеха участие и колеги от Сърбия и от самата Босна. Това, което мен най-много ме впечатли, първо беше организацията на цялостния фестивал. Изключително сериозна, изключително стойностна и хората, които бяха на наше разположение, докато се приготвим, за да може все пак да изиграем спектакъла. Публиката по време на спектакъла беше разнородна, различна, хем фестивална, хем така и масова публика от града. Като че ли останахме с впечатление, че сме разочаровали публиката. Май не ни разбраха или ги разочаровахме. И до тях не е достигнало нищо от това, което правим. Да, защото е особен вид театър. А как го усетихте това? Че публиката не ви е разбрала или че се е разочаровала? Каква беше реакцията на публиката? Нямаше такава. Тишина беше. Публиката мълчеше. И като че ли, дали, ние, понеже сме кукленици, някои неща си ги представяме много по-ярко. Аз си казвам, в един момент бях в публиката, си към сега сигурно мислят. Тая тишина трябва да е знак за мислене. Иначе ще се сгромолясаме с гръм и трясък. Имаше едни жени така по-вляво от мен, които имаха необходимост да обсъждат пък всяко нещо, което се случи на сцената. Което обаче пречи на останалите. Разбира се, това води след себе си забележка от моя страна. Не защото играят моите студенти, а защото останалите хора се разконцентрират и в крайна сметка не сме на барче да си говорим. Може би защото до сега спектакъл беше игран по-скоро пред така, колеги, пред приятели, роднини, които реагират бурно и емоционално. И като че ли всички очаквахме такива бурни, емоционални реакции. Там обаче хората бяха мълчаливи. Разбира се, те докато играят от сцената се чудят защо нищо не се връща. Аз докато съм в залата се чудя, бе, защо нищо не става и не се получава. Но всъщност се е получила нашата спойка. Кога го разбрахте това, как усетихте? Ми, разбира се, на финала го усетяваме. Когато ви дадоха наградите? Не, когато дойде време за аплодисментите, в които хората с неприкрита емоция наистина реагираха, така че е дошъл момента, в който да изразят така емоцията си, благодарността си, възхищението си. И разбира се, когато ни дадоха наградите. Да. Което също беше голяма изненада, защото да вземеш 5 от 5. Аз даже все още нямам думи за събитие. Как така взехте всички награди? Първа награда за какво е? Втора за какво е? Трета за какво? Обяснете ги тези награди. Защо дойдоха всичките при вас? Трябва да отбележим, че трите награди сребро, бронз и... Ето ги наградите, ние ги показваме сега. Злато, да, се раздава... Това е журито, може би. Да, да. Кой е председател на журито? Председател на журито? Да, този да, човек. Воен Цеткович. Да. Значи има награда на журито, на пресата и на международното жури. Има специални награди. Изключително емоционален момент. Вие взехте награда на журито? Всичките. На пресата? Да. Международната? Да. И още... Плюс две специални награди и една за колектив. Така. Какъвто сме и такова впечатление сме оставили у всички присъстващи там. Може би тяхната възхита беше, че много си личи това, че сме били 4 години заедно. Много си личи на сцената като екип, като сплотеност. И това
по техни думи, много ги е възпалил и е оставил от тях едно приятно чувство. И ни изпратиха с думите, ако успеем да запазим този колектив, дори след завършването ни. За това щях да ви питам на края на предаването. Пак ще ви питам. Добре, след като обрахте всички тези награди, нещо особено случи ли се с вас? Как се върнахте тук? Като влезнахте в академията, различно ли ви беше самочувствието? Как ви посрещнаха тук, като се върнахте? Ами, всичките колеги бяха разбрали и ни поздравяваха по коридорите, нали, нещо, което така ние, понеже сме малко по-отделени, нали, като колектив, като едно много така сплотено семейство, което, нали, винаги нещо работи по коридорите или в някоя аудитория. И винаги така сме, нали, прекалено съсредоточени в работата. И в един момент, нали, всички ни виждат, всички поздравления, разбрахме за всичките награди, които сте взели, за успеха. Беше готино. Смятам, че беше и заслужено, защото труда, който те положиха за тези години, несъмнено е възнаграден. Това, към което ние се стремим с професор Пашова, вече толкова години да развиваме в класовете, едно малко по-различно мислене, така от стереотипа за куклен театър, един начин да възпитаме и да създадем актьори, които да могат да се справят и в едни други форми на театъра и на театралното пространство. Понеже казвате, че се стремите да възпитате от тях различното отношение към театъра и към изкуството, във вашата програма има ли предвидени часове, в които да ги учите как да се отнасят към известността, към наградите, към вниманието, специалното от медиите? Учите ли ги на тези неща? Ами не, защото в крайна сметка фокуса на нашето образование Аз разбирам, че не е във фокуса на образованието. Може би наистина ние не знаем как да се държим, как да приемаме тези овации, тези награди, как да минат през нас, така че може би ние да сме по-естествени. Не ги учим, не. Съсредоточаваме се в това да сме. Може би сами трябва да се научим. Аз си мисля, че както професора казва, като съществува един Чарли Чаплин, нали, никога не трябва да се възгордяваш твърде много, защото винаги знаеш, че има още на къде да се развиваш и още какво може да направиш по себе си, по актьорското си майсторство, така че да. Значи със самочувствието на актьор, с известността трябва сами да се справят. Да. Защото аз мисля, че от тук нататък една голяма част от вас ще станат известни. Дай Боже да станат. Ли? Разбира се, дано така да им се стече пътя и да им върви. Дай Боже да станем известни с нещата, които правим. С тях да ставаме известни. Да. Аз това имам предвид с тях. Скъпи зрители, вие сте с предаването Пътят, а наши гости днес са главен асистент доктор Михайла Тюлева, София Трейман, Ралица Петрова и Александър Йорданов. Те са студенти от класа на професор Жени Пашова и ние тук днес с тях си говорим за награди, за актьори, куклено майсторство. Как сега се води тази специалност? Актьорство за куклен театър. Добре. И сега ми се ще да ви попитам аз, вас тримата, как така попаднахте в тази специалност? Кой ви откри пътя към театъра и към куклите във вашия случай? В частност, при мен дойде много случайно. А бях се насочила към съвсем различна специалност. И бивша студентка на професор Пашова ме открехна и по-скоро ме подтигна да запиша и тази специалност. Не съжалявам. Не съжалявам никак, че я записах, че се срещнах с тези хора, че работя с тях и че имам възможността да се докосна до техния театър. Александър?
Ми, аз няколко години преди да кандидатствам в НАТФИС бях част от различни театрални школи, където се занимавахме с драматичен театър. И аз това и исках. Аз това кандидатствах на първо място. Бях записал актьорство за драматичен театър, на второ място актьорство за куклен театър, като за кукления театър наистина нямах никаква представа. Не бях ходил на консултации никога, дори бях ходил на куклен театър, но много, много отдавна, като малък. Да. И това е бил друг куклен театър, не днешния куклен театър. Да. След като ме скъсаха на първото ми желание, продължих на трети кръг на кукли, приехаме. И аз наистина мислех, че да, ще мине няколко месеца, ще избутам тази година и аз ще си кандидатствам отново актьорство за драматичен театър, защото аз много драматични. Така си се представям, да. Обаче след няколко месеца? Обаче след няколко месеца започнахме да работим главички. Това е основната система кукли, най-простата. Обяснявайте за главичките, защото зрителите не са... Главичката е кукла за параван, която представлява ето това с едно стереопорено топче отгоре. Да. И да. Ходи. Реално започнахме да правим основните етюди, караха ни лека по лека да си оформяме характерчета, нали, на героите, да си ги правим както ние си ги представяме. И аз осъзнах, че аз мога да направя абсолютно всичко. Този персонаж може да бъде абсолютно всеки един възможен типаж, който си представям аз. И тогава осъзнах, че реално какво повече мога да искам от това да на сцената да мога да бъда който си пожелая, без значение визия, без значение каквото и да било. И така осъзнах предимствата на кукления театър за себе си. Останах в класа и няма по-хубаво място, няма по-правилно място за мен в театралния свят. Да. При София как стоят нещата? Ами, аз имам чувството в момента, че просто цял живот това съм искала и то някакси се сбъдна. Преди да кандидатствам в НАТФИС, аз кандидатствах само кукли, защото бях чула, че това е най-добрият клас, който мога да избера. Избрах го и от тук нататък. Просто и майка ми, и баща ми ме подкрепяха в избора ми, нали, с куклен театър. Даже си спомням доцента му, лека му пръст, как ме попита: е добре, родителите ти нямат ли нещо против, че кандидатстваш куклен театър, нали? Знаят, че драматичния е, нали, голямата работа. И аз казах: ми не, родителите ми знаят, че аз за това съм призвана, нали, надявам се. Да продължа да се занимавам с това и да. Откъде сте? Аз съм от София. От София? От София. От София, само Ралица. От Харман ли? Вие двамата сте имали възможност тук в София да бъдете в различни школи. Александър каза, че е посещавал школи. София, ходили ли сте в школи? Да, работила сте? Да. Колко години преди да кандидатствате на НАТФИС? Ами аз от 9 годишна, да, се занимавам с театър и даже режисьорката ни беше завършила актьорско майсторство за куклен театър, така че предполагам, че и оттам е дошло доста. Има значение, да. Само Ралица от провинцията там. Има ли възможности моите хора да се занимават с театър? Когато аз живея в Хармали, имаше прекрасна школа за деца. Не се занимавахме с куклен театър. Бяха ни запознали частично, но се работихме текстове. Оттам ми дойде идеята, желанието да се занимавам с театър. И така, когато стъпих вече в София и постъпих в школите, с Александър сме били в една и съща школа последната година, школата на Малин Кръстев към Младежки театър, тогава започнах повече да опознавам, повече да се интересувам за кукления театър и да разбирам и да научавам. И така и записах това желание. До тогава не знаех нищо, не знаех за тези преподаватели, за техната работа, за техния театър. Не знаех нищо.
Има ли разлика между децата, които идват при вас от провинцията и децата, които в София имат възможности да направят една много дълга предварителна подготовка, като тя 9 години преди това се е занимавала? Аз не бих ги разделила така на някой, който идва от София или някой от провинцията. Разбира се, факторите, които оказват влияние, са и семейната среда, разбира се и мястото, откъдето идваш и където живееш, но така, ако някой си носи нещо в себе си, някое качество, то си личи. Разбира се, че посещението на школа някъде така със сигурност развива качествата, но пък и четенето на книги, гледането на филми, нещо, което би могло да бъде потикнато и от семейната среда, да, също би могло да развие изключително много качествата им. Първите ви учители, тези, които ви запалиха огънчето, кой ви драсна клечката с кибрит? Ами аз започнах 5 години преди да вляза в НАТФИС, да се занимавам с театър в младежка театрална формация студията, където попаднах доста случайно с една приятелка, която беше решила да кандидатства в тази школа и аз казах, ами аз ще дойда с теб. Отидох, явих се с стихотворение от Агата Кристи, 10 малки негърчета. Да. Много добър избор. Всички бяха впечатлени. Да, всички бяха впечатлени. Добре, че не се яви в НАТФИС с 10 малки негърчета. Ние също щяхме да се впечатлим. Не, щяха да го приемат в драмата, може ли? Да, да. Ами не знам. Пропуск. И си спомням, че Александър Беровски, който и до ден днешен е ръководител на школата, ми каза, седим и го гледаме това момче, И говори този странен текст и си казвам, тук има нещо. Тук, хем в избора на материала, нали, хем. И аз тогава си спомням как аз го играех абсолютно всяко едно нещо, защото нямам никаква представа как трябва да се държа. Но така дете ми поставиха доста така солидна основа, която след това продължи да изгражда нагоре и Малин Кръстев в младежки театър. Следващата школа. Да, следващата школа, където, нали, доста неща се изискваха от нас. Той държи много на дисциплината, на точността, на изпипването на най-малкия детайл. На отношението към нас, да, самите хигиена. На отношението към, да, актьорската хигиена. Към нас, към колегите, към работата, защото театъра е храм. Да. За първите учители питате. Да. Аз бях цели 9 години част от Art Studio Камбана с ръководител Катя Казакова. И много всъщност сме се занимавали с куклен театър, с сенки. И това чак сега го виждам, нали, колко много неща, свързани с кукления театър, съм правила тогава и не съм осъзнавала, нали, как ще ме развият до сега. Много неща сме измисляли така всички заедно, не просто да имаме режисьор, който да ни казва направи това и това, ами както сега правим нещата в НАТФИС. Имаме една задача, работим по нея, развиваме я и така. Ралица, първите учители? Моите първи учители бяха Ваня Шакерова и Стефан Цирков. Те водеха театралната трупа в Хармали. Ваня се занимаваше с децата, а Стефан ръководеше по-възрастните хора. Аз бях и в двете трупи. Не знам към коя спадах и дали към децата или към по-възрастните. Зависи от това какво са поставили, да, самодейците в Харма. Да, самодейна трупа. Нашата трупа се казваше Звезден път. Хубаво. Добре. Хубаво има, да. И с Шакерова работихме стихотворение на Петя Добарова. Да. Всички имаме опит с някакви стихотворения. Направихме спектакъл по нейни стихотворения, с който обиколихме почти цяла България. И така бяхме 5 момичета, които
трябваше да играят от нейното започване, творческия път за написане до нейната смърт. От 13 годишна възраст до 17-18 годишна възраст. Беше много магично, беше много хубаво, защото някак си имаше един странен дух, една странна енергия, докато работихме тези текстове в Хармали в читалището, после пътувайки, ходейки в родния град на Петя Добарова, и някакси това много ни запали. И всяка една от нас, петте, пое по своя театрален път, малко по различен начин, коя е в Пловдив, аз в София, друго момиче в Лондон, но занимавайки се с това, това естество. Да. Ваня до ден днешен е зад нас, чуваме се, говорим си, самата тя е актриса и да, обменяме опит, колкото и да е минимален при нас все още. Да, хубаво е, че първите ви учители така са запалили огън, че гори до днес. Да, и после, разбира се, при Малин Кръстев, Александър спомена какво е било при него. Може би той ме сблъска с тези по-суровите текстове, с съвременната драматургия, до която аз нямах достъп в Хармали, в библиотеката. И съм си поставила за цел материалите, които аз имам личните, един ден да ги даря на Хармалийската библиотека, за да може децата, младежите, които решат да кандидатстват, да могат да имат достъп до подобни текстове, защото аз нямах такъв. Още повече, че от Хармали са излезли толкова много известни актьори от по-старото поколение. После има една голяма пауза и сега Ралица. Отново. Не знам дали знаете колко много актьори има от Хармали. Тя ни е разказвала. Разказвала ли е? Добре. За тези, които знам, вероятно са много повече. Да. Искам да ви питам, дава ли възможност Академията да разгърнете фантазията си толкова много, колкото ви се иска? Или учителите ви казват, оп, тук трябва да се спре, не прекалявайте? По-скоро учителите са тези, които казват, тук не трябва да се спре, трябва да продължиш, въпреки това, че искаш да спреш. Академията като институция никога, аз лично, не съм усещала нещо да ме спира. Да ограничава. Да ограничава. Ако е имало някакъв стоп, то е бил личен. Mm-hmm. Личен стоп. Но те са преподавателите, са тези, които са ме провокирали и са искали от нас, от мен, mm-hmm. да се отприщваме mm-hmm. по някакъв начин. Аз мисля, че не трябва да говорим за академията, ми за класа на професор Жени Пашова. Разбира. И за професор Жени Пашова, защото съм сигурна, че има класове, в които възпират въображението на студентите си, но в нашия клас това го няма. Просто... Аз не съм убедена, че има класове, в които възпира въображението. Аз мисля, че проблема идва някъде от малко отпреди това. Някъде от финалното обучение в общообразователната система, от последните класове, в които децата са в една особена тинейджерска възраст. Може би там провокацията да използват въображението си не е чак толкова голяма или не стига до учениците, имам предвид. Много ми се иска образователната система някак да ги подготви, макар и в малка степен, за това какво ги очаква нататък в живота, независимо, че едни ще станат актьори, други икономисти, трети лекари. Защото имам наблюдението, че като че ли, като по-малки деца, те несъмнено притежават креативност, въображение, различност някъде там по трасето на образователната, на спорната образователна система. Нещо се взима, някак влизат в един кълъп, така желан, след което излизат от училище, творческия порив, който несъмнено е вътре в тях, се опитва да си проправи път. И е наистина много трудно те да си повярват, че притежават въображение, че притежават качества, които да впуснат в пряката си работа. И за един преподавател първата година е особено тежка и трудна. Хем да изгради един правилен критерий, хем да даде така сигурност и самочувствие на студентите си, първокурсници, че трябва да събудят в себе си това, което е било в тях.
Да, в този ред на мисли много ми се иска общата образователна система от първа група до последен курс да има някаква посока в това да се развиват индивидуалните данни, а не всички да бъдат включвани в групи и в някакъв общи коловози, защото именно тази индивидуалност след това ги прави уникални. Да, да се надяваме обаче, че там, където има нещо заложено, има поне мъничко талант и стремеж към изява, нещата ще се случат и децата ще попаднат там, където им е мястото. Да, както се случило с... Да, както се е случило с тези ваши възпитаници. Случват ли ви се от 10 малки негърчета, взимам повод, да попитам, случват ли се странни неща с вашите кукли? Ами оживяват от време на време. И какво казват като живеят? Ами, казват каквото... Че могат да бъдат още по-живи. Да. Ами, странни неща в кукления театър има много. Ние лично много сме се сблъсквали с наистина странни неща, които са се случвали дори докато репетираме, дори по време на, на показ пред професора или дори пред публика. Но в театъра така или иначе си има една магия, едно нещо, което е над нас. И да се случват странни неща, имахме един етюд, пак една импресия с Дим, в който ставаше въпрос за общуване на жена през Дима с нейн починал любовник. И се случваше няколко пъти на този етюд да горят прожектори, да гръмва инсталацията на етажа, няколко пъти е преставала да работи. Все на този етюд? Ами да, все на този етюд. Значи защо зададох този въпрос? Не само заради 10 малки негърчета. Сега ще помоля колегите да пуснат снимки от вашият спектакъл Кръговрат, който мен лично ме впечатли. Аз го гледах два пъти. Заведох и приятели, които също останаха много доволни от това представление. Да, там имате един етюд с пясък. Мисля, че имаше снимка от този етюд. Да. А случва ли се някога то пясък да не тръгне да пада, бе, да му се не види? Всички толкова изпипани детайли, може ли понякога да не... Да не се случат. Смеят ли да не се случат? Че не се е случвало тук таме. Репетирахме 2 минути преди да влезе публиката едно нещо, за да се случи както трябва. Както и... Да. Да. Ами случвало се на репетиции, случвало се, разбира се. Нали за това са репетициите, пробите, за да не се случва по време на представление, защото груповата концентрация е нещо, което страшно трудно се постига. И подобен гаф, подобно нещо би ги разконцентрирало несъмнено. До сега специално на пясъка не е имало нещо... Те, това е само един пример с пясъка, да. Нали? Аз се интересувам по принцип, но това с пясъка сега ми дойде. Даже вчера си говорихме преди спектакъла, така нещо като забележки. Че ние с професор Пашова, докато гледаме отдолу спектакъла, сърцата ни се преобръщат поне 25 пъти. Защото ние внимаваме за всичко, за цялата картина, за всеки един. Докато те от своя страна хем изпълняват своите си неща, но в периферията на концентрацията има най-много още 2-3, нали? Или на масовия етюд. Но какво става отзад, зад кулисите, кой се приготвя, кой успява и кой не. Много трудно да се обеме като внимание, пък ние отдолу сме на штрек, едва ли не, да ги изядем, ако нещо не се получи. Та говорихме именно за тази групова концентрация. Но да, със сигурност има неща отзад зад кулисите, които не достигат до нас, като малки гафчета или не случили се неща. Може би сега е момента. Да, ви разкажете. Винаги съм си мислила, че
ще бъде много интересно, ако някой постави на няколко места камери, без ние да знаем, по време на самия спектакъл, какво се случва отзад, макар че е такава тъмница, че не знам с какво трябва да се снима. Про червени, сигурно. Не знам как да го обясня с една дума, но отзад е един паралелен живот от този, който се случва на сцената. И може би е толкова, също толкова интересно, колкото това, което се случва на сцената. Аз, например, като зрител, винаги когато се затъмни сцената и от един етюд трябва да се нагласите за другия етюд, зверски се притеснявам. Няма ли да се сблъскате, няма ли някой да се пребие, няма ли... И вие ли се притеснявате? Питате ли добре. Ме сега? Да, значи не ви питам. Добре, уважаеми зрители, вие сте с предаването Пътят. Наши гости днес са главен асистент доктор Михайла Тюлева, София Трейман, Ралица Петрова и Александър Йорданов. Ние си говорим тук за театър. Те са възпитаници на четвърти курс сте вече и това да кажем. Завършвате почти. Възпитаници сте на професор Жени Пашова. Разбрах, че това за вас е много важно. Да. Може би късметът ви е бил такъв точно в този клас да, да попаднете точно този випуск, да се случите. Сега, след фестивала Баня Лука, след всичките тези награди, които обрахте, имате ли покани за други фестивали? Да, веднага да идоха имате. Добрите новини. За къде? Мисля, че вие може да кажете. Най-скорошната покана, която вече върви своя път към осъществяването, е за един фестивал в Белград. Сега, студентите имат голямо желание да участват и в един младежки фестивал в Москва, което ще бъде голямо постижение, ако ни одобрят и ако, разбира се, програма Мобилност така бъде в нашата позиция и ни помогне, защото все пак пътя до там. Това е програма на Министерство на културата, да, да. Която дава възможност, само да обясня за зрители, тя дава възможност творци да пътуват по света във връзка с подобни изяви. Да, във връзка с подобни изяви, участия на фестивали или други театрални форуми. Би било добре и това да ни се случи. Да, но пожелавам ви го. Така, това ще бъде един сериозен отскок и един много сериозен опит за всички ни. В Белград кога е? В Белград фестивала? Е края на март, е участието. Да. А в Москва? А в Москва май. Май или април, да. Все още обаче има обработка края на документите. На нашия път, да. В академията. Фестивал, на който ни поканиха, когато играхме Кръговрат в Балчик, в Германия, в Магдебург. Един оперен певец от тамошния театър ни гледа и каза, че иска да ни покани. И сега чакаме отговор, дали е задействал той нещата. Много пратихме хубав запис и да очакваме. Пък и почти всяка година от Полша също получаваме покана за участие там в техния фестивал. Преди години с други класове сме ходили в Бялисток, сега напоследък имаме покана и от други места. Да се надяваме, че и това ще ни се случи. Пожелавам, защото това навсякъде да ви одобрим, да отидете навсякъде. Академията има ли възможност да обезпечи подобни участия? Ами, аз съм сигурна, че академията има желание, но възможностите са ограничени. Възможностите са ограничени. За наша радост има, разбира се, начини да се справим. Все още влизаме. На какво разчитате? В бюджета ни. Ами разчитаме да влезем в бюджета, да ни одобрят за програма Мобилност. И разбира се, можем да получим и помощ от хора, които разполагат с финанси, пък биха искали да направят нещо. Обръщали ли сте се към големи български компании, които да ви спонсорират? До този момент не, защото все още влизаме в бюджета и успяваме да се справим. Но ще се наложи, вероятно. Вероятно ще се наложи. За Москва ще се наложи. Надявам ще го направим. Защото багажа е, както и вие сте видяли, не е просто да съберем нещо в едно куфърче. Ами ние пътуваме с три стълби, с диван, с 7 кофи за буклук.
И се с... Столове ще си намерите и там, нали? Да речем. Да речем, че може... Не, не можем да залишим от никой стол. Те си носят така енергията и визията. Така да е това, което правим, на някой изглежда... И понякога се шегуваме с професор Пашова, че пак ще правим театър с бокулци. Но не, не влагаме в този смисъл думата бокулци, онзи. Но тези бокулци, които използвате в Кръговрат, носят сериозни послания за зрителя. И аз горещо препоръчвам на нашите зрители да видят този спектакъл. Надявам се, че ще може да го играете и в провинцията. Имате ли подобни намерения, покани от някъде? Сега през май месец, през март месец, извинявайте, има едно турне на четвърти курс студентите. Не навсякъде в България, разбира се. То не е възможно. Да, ко-продукция между надвис и някои от театрите в България, където студентите ще играят някои от куклените си спектакли, плюс Кръговрат, след което ще има разговори, дискусии с бъдещи кандидат-студенти, така да можем да ги въведем в сферата на това, за което ще става въпрос. В следващия ни клас, в крайна сметка, от септември. Това е почти целия ви клас, нали? Да. Целият клас. Да, клас. Актьорската клас. Част от класа, да. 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 Ето го пак, целият това клас. Това е от фестивала в Вълчик, нали? Да. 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 Добре, аз пожелавам да намерите спонсори, да ви одобрят от Министерство на културата по тази програма Мобилност и да вземете всички награди от всички фестивали. Благодарим. Може. Благодарим. Добре, това е последната ви година в Академията. От тук нататък имате още един семестър. Този вече почти отлетя. После какво сте намислили да правите? На мен някак ми се иска тази цялата магия и този път, който вървим в момента с Кръговрат, да не приключва с връчването на дипломите ни, които дай Боже да ни връчат. Съмнявате ли се? Винаги трябва да имаме едно на ум предвид екипа, в който сме. Те така или иначе ни изненадват с приятни се съмнявам. Да. Това ще ги държи така. Това, разбира се, ни държи. Някак си искам да вярвам в това, че пътят на Кръговрат няма да приключи с завършването ни в Академията. Че ние ще имаме възможността по някакъв начин. Няма как да играем същия спектакъл след като завършим, но ще имаме възможност, ако не целият клас, част от нас, да продължат да правят този театър, на който ни възпитават преподавателите ни. Да сме проводници и да продължим тази мисия, която професор Пашова е започнала преди 20 години с студентите си. Аз много вярвам в това, но и вярвам, че спектакълът ще спечели така наречените награди от Академията и ще можем да играем поне още една година този спектакъл, защото колкото и нескромно да звучи, мисля, че трябва да се види от много, много, много хора на нашата възраст и не само на нашата възраст, защото виждам хората как остава след като са гледали спектакъла и това няма как да се изиграе. Има едно благодарим ви за това, което направихте. Няма суперлатив, но има един пламък в очите им, който имахме нужда да видим такова нещо. Нещо, което не сме гледали от много години на театралните сцени, за жаднявата публика, за подобни спектакли. Спектакъл лишен от думи, но, както казахте вие, има богата символика и послание. Да, точно така е. Наистина, всеки един от етюрите, защото целият спектакъл е изграден от множество... Миниатюри. Да, миниатюри. Всяка една миниатюра има много добри послания, много ярки послания, според моето скромно разбиране за театър. Мислили ли сте целият клас да останете да работите за напред като трупа? Този въпрос щях да задам в началото, още когато ми го подсказахте. Ами много искаме. Говорили ли сте го това? Говорили между си. Да. Има дори конкретни неща, проекти, за които сме си говорили, които искаме
и да продължим, защото има разни неща, които са изпаднали по пътя от втори курс и така нататък, които биха могли да бъдат потенциални представления, предмети на работа. Искаме да го направим. Започнали сме така, за сега все още на думи, защото никой не знае какво ще му се случи до края на, до края на годината, но сме сигурни, че искаме да работим заедно и ще се опитаме. До каква степен ще успеем? Да, във всеки... знаем, аз мога да говоря от името на целия клас, защото много пъти сме си говорили, че искаме да правим такъв театър. Разбира се, по пътят ни извън академията, вероятно ще ни се случат много неща, които няма да искаме да участваме в тях, но трябва да се мине и през тях, със сигурност. Но основното нещо, което искаме да правим, е на театър, който ни възпитава в момента и който правим в момента. Ние знаем, че няма как този процес, който сме имали с Кръговрат, да се случва по същия начин и в театрите, защото това е един експериментален театър, за който е нужен да, за който е нужно да се мине през една лаборатория, да се опознае предмета, да се намерят всички възможности на предмета, правилните асоциации, правилните метафори, което няма как да се случи за два месеца. Да, сроковите, да кажем, които един голям срок за представление извън академията, но така, ще се опитаме. Искаме да се занимаваме с това, което ние възприемаме за качествен и театър. Искаме да сме заедно, защото актьори, които, нали, си играят сами, има много, обаче такъв екип, който в момента сме направили и това да дишаш заедно с още 20 човека, това го има на много малко места и ние сега сме го направили, заради това се надяваме да продължим да го правим със същите хора. Професор Пашова казва, театър се прави с съмишленици. Може би го казва отличен опит заради театъра, който са правили те, доцент Петър Пашов, Лека му пръст. Те са били една група съмишленици и са направили за годините, в които са творили, са направили и са оставили в театралното съсловие доста, как да го нарека, доста изключителен пример за театър, за изкуство. Да, и за това да стремеш към стойностен театър. Да, може би ние искаме да направим нещо подобно, да повторим това нещо. Разбира се, в други години живеем и растем. Само искам да кажа, че този клас специално се отличава с един особен ентусиазъм да работят в големи групи, да поддържат тази голяма трупа. Нещо, което наистина изисква огромни усилия и даване на сметка, че това е почти невъзможно. Но наистина така удоволствие е да ги гледаш как държат на групата си, как се подкрепят, как заедно вървят напред, разбира се. Няма как да излезем и от някакви малки дразги или конфликти вътре в техния клас. Дразгите, конфликтите, това е вид комуникация, от която винаги може да се роди нещо. Да. Добро. Но те се отличават така, но с особен групов ентусиазъм. Но от сцената лъха една органична спойка, според мен, като зрител. Аз знам дали съм права. Давай, има един пример. Вървим към края на предаването. Да, добре. Има точно един пример за това на Пиеро, фестивал в Стара Загора, на който също играхме Кръговрат. Се оказа, че за пясъка, точно за една от миниатюрите, за момента, в който войната свършва и там имаме един образ на фойерверките, които пак правим с пясък и се оказа, че няма пясък в кофата, а кофата е на другия край на сцената. И за секунда, изключително спокойно и организирано, се организира една бърза верига, в която всеки с шепи пясък до другата страна, защото и от двете страни трябва да има фойерверки. И просто за секунди се случи, това никой не разбра от тези, които бяха на сцената, че не е имало пясък.
Ето, Мишето може би сега разбира. Да. Разбирам. Разбира се, повечето изпадна, но това не е няма важно. Нищо, да. Но е стигнал достатъчно количество да, и на да. Сцената. И знаеш, че не можеш да излезеш примерно гол на сцената, защото просто казваш на някой, дай ми дрехите си, защото не мога да намеря моите. Александър, например, Софи. Да, да, може да си намери дрехи. Това ще ми се случи в Босна и просто казах на едно момче, нямам дрехи, трябва да изляза след една минута на сцената и... Александър, сега се сетихте за странните неща, които ви се случват. Да. Александър, веднъж му се наложи да влезе в моите обувки. Разбира се, имаме различен номер в който ми каза, сваля си обувките. И аз си ги свалих и той излезе да играе така на стълбите в миниатюрата, която е толкова динамична и не знам как кръчетата му са се побрали в моите обувки. Той си знае. Добре, аз ви пожелавам много успех от тук нататък, да получите дипломите, желаните дипломи, да се съхраните като трупа. Ако се постараете, мисля, че това е възможно. Кръговрат да получи още много награди ви пожелавам. Да отидете, това вече го пожелах, да отидете на всички фестивали и да ви се случват само добри неща в живота в личен план. Благодаря ви, че бяхте гости в предаването. Благодаря. За финал съм подготвила една притча за куклите. Има и такова нещо. Тук става въпрос за едни други кукли и за едни други взаимоотношения. Но я избрах, понеже има кукли. Притча за куклите. Мъж и жена били женени повече от 60 години. Споделяли всичко. Няма ли тайна един от друг, освен една кутия за обувки, която жената държала в стаичката си. Тя била предупредила мъжа си никога да не пипа и да не пита за какво е тази кутия. През всичките години съвместен живот мъжът изобщо не мислял за кутията. Но ето че един ден жена му се разболяла тежко и според доктора нямала шанс да оздравее. За да не отнесе любимата му жена тайната си в гроба, мъжът свалил кутията и я занесъл до леглото на съпругата си. Тя също смятала, че е време да му покаже какво има вътре. Когато я отворил, той видял в нея две плетени кукли и 25 000 лева. Попитал я какво значи това. Когато се оженихме, отговорила жената, баба ми ми каза, че тайната на щастливия брак е да не се караме. Посъветваме, когато ти се ядосам, да си премълча и да оплета една кукла. Старецът се развълнувал и едва успял да преглътне сълзите си. В кутията имало само две кукли. Значи тя му е била ядосана само два пъти през всичките години съвместен живот. Изпълнило го огромно щастие. Скъпа, попитал мъжът. Това обяснява куклите, но откъде са се взели всичките тези пари? О, това са парите, които спечелих от продажбата на куклите. Чудесно. Скъпи приятели, днес предаването Пътят ни гостуваха главен асистент доктор Михаела Тюлева, София Трейман, Ралица Петрова и Александър Йорданов. Очаквам ви следващата седмица.